В днешния Министерски съвет ще направя няколко акцента. Първо, приемане на националния план за въвеждане на еврото в България. Плана предвижда успешно въвеждане на еврото и влизане в еврозоната от 1 януари 2024 година. Това е важна отправна точка за България и за нейното развитие напред. Отделно искам да поздравя Министерство на образованието, науката и образованието за няколкото много добри мерки, които вкарват в днешното заседание. Приемане за подпомагане на деца с изявени дарби, с допълнителни средства, увеличаване на докторантските стипендии с 50% до 750 лева, започвайки даже с задна дата от 1 април 2022 година. Допълнителни средства за конструкция на детски градини, ясли и училища и 30 милиона за даване за инвестиране в деца, които са от уязвими групи. Така че един много сериозен пакет от Министерство на образованието и науката и отправната точка за влизане в еврозоната. С това може да започваме. Благодаря ви.